хора, това са родителите му, Емине и Мустафа. Качлама, една музика за майката и бащата на младоженеца.
май се чува. От бащата Мустафа 400 евро до този момент. Аплодисменти. Но няма страшно, ако свърши парите, тук има банкомат. Може да изтегли. Имате му сахар или ремис? Шук ги взял дърне. Сочува Зико, ги е без гуинка дал, биде певзи салиев. Сауно, варово. Шинди сана му береде. Или сен гештим ми сирада? Гечмедин. Шинди янама гелсин Зико, анасы. Şineye kadar Zico vermiş 400 euro. Sağ olsun, var olsun. Var mı taş cebinde bir şeyler? Bahsedin buyur. Müzika. Nasıl gelsin? Neresin? Neresin? Aa neresin? Emine gel bakalım gel. Sıkı mı? Hadi burada zebule kar yok. İrmilev Krasinçkaya. İrmilev Krasne. İrmilev Krasne. Bravo bravo. Beşlev. Beşlev Gamze'ye. Müzikaya 10 lev. Müzikaya 10 lev. Küçük Emirçoy 50 lev. Küçük Emirçoy. Emir. 50 lev. Gel bakalım yavrum gel. Gel yavrum. Buyur. Definisinden müzika.
Kız karşısından da 300 lev. İyine kubak küçük. Neresi daha 200 veriyor, neler kladayı olsun, 500 lev olsun. İyine kubak küçük. Emeğinin kesesi hep demir dolu olsun. Ağasının annesinden 300 lev. Yediğim kubak küçük. Следващия според мен трябва да е Рейхан. Чичото! Леко музика за посрещане на тези двамата любовци. За кръсника 10 лева. За кръсничката 10 лева. За камерата 5 лева. За музиката 5 лева. Браво! Оркестър... Ей, и за мен има 5 лева! Браво, Рейханчо! Оркестъра не дейте забравяй! Оркестъра май спи! Няма парса! Парса ще има до вечера. Така. Здраво!
първоначално скорост 500 лева от Рейхан, семейство на Рейхан. Браво! Айде музика! Музика. Бабата дава, подарява, да видим. Един ланец за Мечо. Браво, бабо! Едно синджирче за снагата. Да. Браво, браво, браво. Да я дива здрава бабата. Айде за бабата. И да гледа внучки. Молев Мечо. Де се тема за Мечо? Молев Гедне. Де се тема за снагата? Киме? Де се тема на зехрата? Заповядай. Гюляр, 10 лева! Ани Гюляр! Емирчо, 10 лева! Къде е Емирчо? Без никога да ме беше пивотка парасана шума. Ай, жан, 10 лева. Те се бошалди. Сава, не? Иди ключек за бабата. Красника 10 лева. Три лева от семейство на Кемил. Един кючек. Браво!
100 лева от Дюрмуш и Анефето, те са в момента в Италия. Пенсионерът и всем топито! Един специален поздрав за Италия! Един поздрав! Сега, да не се услушва доктор от село Гогинка Весел, съчката при мен е Латива, е Латива. Да видиш аз какъв доктор съм, ела тук, ела. Едно изключение ще направим, понеже има и не гости от Търговец, ще трябва да се тръгнат, ще ги вложим. Гидери, ти изясен дял от Търговец, 50 лева. Ти изясен Казандан, Юзлев, един поздрав. Музика! Вие казваш, но май апом бъл специален доктор. Сега, първо ще уважим Баба Гюла. Давай, Баба Гюло. От Баба Гюла 80 лева за младите. И един юрган, ама нямаше как да го друсе. На село ще го дадем. Айнур на Анесен, да? Айнур, какъв е хора? От семейство Айнур, 4 села, те ги няма тука, 4 села, обжига малите, да са живи и здрави. И един ключек на Баба Гюла, направете на бърджа, да?
следващия по възраст е доктора. Петлева за зетя, петлева за снаката, петлева за красичката, петлева за красика. За оркестъра. Така, за оркестъра на най. Пенеселява се местно, доктора. Дай един ключек, бе. Доктора. Живи и здрави за сте! Едно изпраща, не искаш ли ме, докторе? Тук има сега един германец, само че стоя стоматолог. 10 тела за музиката! Музиката е на хер! Браво! Видео, къде е видеото, доктора? 10 тела! Браво, браво, браво! Ме, браво, браво, браво! Аш колсо! 5 тела за мен, Кереша! Заповядай. 10 евро за красичката. 200 евро за младоженците. Браво, Сачка.
100 евро от дъщерята на същата от именето. 100 евро. Да съжди ми и здрави. Еми музика, бих се. Мака 80 лева, 5 лева за кръсника, 5 лева за кръсничката, да сте живи и здрави. Какво искаш? Чуй, ти искаш народна песен ли? Сине мой. Сине мой. Сиси. Thank you.
Това е веселичко от Гугинка. Солево се место, да си живи здрав. Искаш един поздрав? Много малко един поздрав, музика. Вече страшния момент, каня Фейзито, бащата на снахата. А, още има ли? А, бе, какво направихте? Давай, давай, що пари давате, давайте. От пречетепно, Амир, 150 лева. Да е жив и здрав. Скоро пристигна от Германия, 100 лева! Да си живи здрав, Аско! Макер, макер! Дайте му едно поздравче на момчето на бържи! Люблен, пак на доктора дъщеря, 100 лева, жива и здрава. Има ли доктори други? Има ли? О, на генерална работника. По-бържи, че има други. Чакат. Без търпение. На генерала си работник. Така. А, тя не ще нещо. На нея накрая ще скараме с Бога Марина по чина тръгване. Стигна на вечето брачеда, бехчет. 5 лева за красичката. Пет лева за красника. 10 лева за зете, толкова си желал, бе. 10 лева за булката. 5 лева за чалата жиката. Оркестъра. Оркестъра.
Хиярче! Ашко, сунага
Ама аз школ съм. Още дете за другия доктор. Още дете за другия. Ето е. Да е жив и здрав бащата. Има, аз сори, имам втори клас, не мога ги проблемите с пари. Давай! Давай, бе! 100! 200! 300! 400! 500! 600! 700! 800! 900! 1000 лева! Стоп! Музика! 1000 лева от единство, бащата и на майката! Станаха 1500. Музиката да свири Копанарски кефчек. Сега всеки внимателно слуша. 250 лева за зете, 250 лева за булката и да върят на море, всеки да си харчи парите. Да е жив и здрав майката и бащата! Иди специален поздрав! Сега следва да извикаме дядото. Нека да дойде дядото и бабата.
Сега, общо, ако сте разбрали или не разбрали, бащата дава 2000 лева. Лева е 500 лева за човеката, по 250 лева за море. Сега, при мен е бабата и дядото, те са най-щастливите хора в село Гогинка. Заповедай, дядо. 5 лева за красичката. 5 лева за красника. 10 лева за фотото. 10 лева за видеото. На тебе на най. На мен самота. И за отпуска да си. Гамзия 20 лева. Поне 20 лева нямаше да бъдеш, бе. Ама на майка му да е вакво, ти дам на. Рънфе Дурова, чакаш и тама. Няма да е 10 лева, човек. 10 лева за Микача. Ей, 10 лева за мене, майко! На Мостови. Спроси ги. Спроси ги. Така, дядо, казвай, бе. 300 лева. Ти не са лева, бе. Еди евро, бе. Валева, бе. 300 лева, дядо ти от мамата. Пак купанарския. Един хубав кютек купанарския. Станаха 400! И още 100-500 лева от сърдечното на дедото и мамата. Да са живи и здрави и да гледат много пъти!
7 чук, 100 по 100 по 200. Ама да поберем я в Сибир, да. Кой е Джавайдин? Боса! Не, какъв е той? Чичото на булката! Повече е от Бойко Борисов! Чичото на булката, Джавайдин Боса! Не, чичото на булката! Германия! Няма да казват къде е, ще го намерят. На евро, сай! Сагай! Зелени гущери! 100! 200! 300! 400! 500! 600! 700! Евро до тук! Къде е музиката? Чакай! Какво чакаш? Чакай! Опа! Не си приключил! Момент! 100 евро за нея! 100 евро за булката! 100 евро за зетя? Това е за да врят на море допълно. Пак на море? Обаче има една екстра. 100 евро за не е да вари с тях. 100 евро? Към зето и тя ще вари с тях. Предложител. Чакай да не правим циркове. Ще ни почваме башка ще е ля, брода. Да. Ще ни няма лагунка. 10 евро за мен. Хипи зранда си. 10 евро за камерата. Ще е нервно. Камерата, доктор Иватко. 10 евро. Ще ни музика е да вържа с... 50 лева за музиката, че си не е яко. Още 50 лева за музиката! 50 точки за оркестъра от Джава 1 Беса! Германия! Някакви родини. На булката са роднини. А, на дядото е баженък. Разбрахме. И чути няма. Деса няма от гости от Габрово. Живи и здрави! За музиката 10 лева и един хубав кючек.
От другия мъжрак на Савито, 100 лева. Гелните и за си. Един кючек, поздрав за тях.